Се бой, Жожо? Вече се качваме на второ ниво. Секунд, секунд. До тук ли ще бъдем? На второ ниво ще бъдем сега. Само до второ ли сме? До второ, on the top, но. Ето има смелчаци, които се качват пеш по стълбите. Да, да, yes. Мисля, че сме готови. Second line. Yes. Which way? Which way? Le deuxième étage, vous changez pour le troisième. This is the second floor. You have to okay. change lift to go to the top. Open. Inside. Asi to měl být každý furt, já bych měl tam. Твърде е мъгливо, но височината е добра, на която се намираме в момента. И даже и дъжд заваля току-що. Но това е Париж, все пак сме октомври месец. Това е всичко от нас. Благодаря, приятели. Това беше включване на живо за нашите приятели във Facebook. Bye-bye. To see you soon.